Добър вечер. Добър вечер. Радваш ли се да ме видиш? Много, да. Сигурен ли си? Да. Ето го и подаръка. Заповядай. Мерси. И преди това. Искам да ти изпея песен и ти да ми я доизпееш. Да я довършиш. Хайде на море, лудува ми се. Не мога да пея такива работи. Защо? Не ма кефи просто. Не може. Добре, дай нещо на котсото, мое ли? Айде изпей ми нещо на котцата ти, аз сега не се сещам. Какво ми е, питаш? Какво да ми е? Нещастно, самотно, гадно, празно без теб. Айде, готово. Така, това специално за мен ли беше изпято или? Поне няма ли да му питаш как се казвам? Питай ми, айде ще се запознаем официално. Как се казваш? Дарина, приятно ми е. Аз съм ГПК. Как? ГПК. И как? Добре, айде. Добре. Кой е вкуса на лятото? Кой ти е любимия коктейл? Тук на Слънчев бряг. Не знам, аз не пия коктейли, аз пукам само водки. Водката може да е в коктейл. Да, по принцип. Ама чисто пиеш, чисто пиеш. Горе-долу, понякога. Тая вечер къде си? Тая вечер май съм си вкъщи. Защо? На работа съм утре, аз съм спал 3 часа. Няма ли да ходиш да пиеш водки? Не, вчера пих водки и се натрясках малко, ма сега се прибирам да свежна.